Хоризонт. Нощен хоризонт. Звукорежисьор е Камен Жеков, музикален редактор е Елена Ангелова. Привет от мен, Кармен Манукян. В сезона на грипа трябва да се знае... Трябва да се знае как да се отличава грипа от респираторните дихателни инфекции. Типичното за него е внезапното остро начало с висока температура, болки по мускули и стави, болки дори в очните ябълки, казват пациентите, и страх от светлина и се чувстват като разнебитени и леглото е това, което ги привлича, докато при респираторните инфекции тези неща ги нямат, това внезапно драстично начало. Практически съвети за това какво да правим и какво не ще чуете от интервюто, което кореспондента ни във Враца Иван Тонова взе от Иван Узунов, социален клиничен магистър фармацевт. Ще излъчим след новините в 2. Също тогава златни минути за носителя на Нобел за литература за 1932 Джон Голсуърти и нещо, което поне в началото звучи почти като приказка. Репортаж на Румен Стоичков от село Вехтино. Трима братя били чубани. Първо са били заселили тук, пада тежка зима. Един е бил в Дерало, другия в Вехтино, другия тук наблизо има на село Паспал. Местността Морето се казва, Морено. И през тежката зима са надвиквали братята. Как си бе? Вика, до драги. Значи овцете ги одрал вече. И оттам става името Дерало. Он е у Морето, Морено дело. Вика, омориха ме. Питат го нашия тук, дето е бил в нашето село. Вика, ескигиби. Значи, по-турски ескигиби е старото време. И след това преведено Вехтино. Наши гости са трима души от три различни поколения. Свързва ги приятелство, свързва ги и музиката. При нас са Ралица Ангелова от Тоника СВ, Кристиян Григоров, момчето, което мечтаеше да завърши българска филология и завърши българска филология, и Вълчан Вълчанов, преподавател по френски език в университета и доктор по богословие. Можете да се свържете с нас по телефона след новините в 1 02-93-36-743 и 02-963-15-65. Честита събота, спокойна нощ и приятно слушане! Christmas.
Вие слушате Нощен хоризонт. Предаването е Нощен хоризонт. Добре дошли на тримата ни гости. Ралица Ангелова, Кристиян Григоров, Вълчан Вълчанов. Здравейте. Здравейте. Кристияне, здравей. Привет. Как сте, уважаеми гости, по това време на денонощието? То е обичайно за вас, за почивка, за работа, за какво? Супер. За всичко. Щом сме тук, значи сме супер. Да, къснобудни. Къснобудни. Да, още разберем защо. А Кристиян, и ти? Ами аз много се радвам, че мога да сменя ролята, защото обикновено съм слушател и то на най-редовен.
сега вече от позицията на участващ, но, но не ми е проблем това, защото от 3 години вече работя в радиосектора, така да се каже. Браво е FM ли? Или да. Не само? Ами, преди това съм имал други такива по-краткотрайни, това беше най-дълготрайното, почнах април 2016. И до ден днешен, аз даже се чудя, че знаете за това. Е как Влади Кацарски, нали, не гостува неотдавна, той всичко разказа. Той ви е разказал, да. Да. Я кажи за предаването си там. Ами там имам няколко предавания, едно от които е голяма моя така слабост. Едно предаване за жива музика, където пускаме концертни записи на различни музиканти, най-вече в рок музиката и джаз от време на време. Другото е едно новинарско предаване, където се четат новини от интернет пространството, свързани с социална и здравна тема. Тематика, които са не само български, но и международни. Аз съм и редактор там. И учудващо много, нали, време отнема да се подготви такова предаване. 15 часа подготовка за 1 час живо излъчване. А като казваш интернет пространството, как, по каква, как избирате по този признак надеждност, достоверност на информацията? И те слушатели, те знаят и са предупредени, че информациите са и от уебсайтове, които не могат да бъдат проверени. И ние, когато може да проверим надежността на една информация, проверяваме и на други места. Но нас повече ни интересува как през погледа на другите медии се разглеждат хората с увреждания в България. Тоест, как журналистите интерпретират живота на хората с увреждания според различните събития, свързани с тях. И това е една много така дълбока тема, която си струва вниманието. Не се прави такова нещо в България все още на друго място. Вие от колко време се познавате тримата? Аз се познавам с Вълчан от 2010 година, когато един ден той дойде в моя дом. Въобще не го познавах. Той по някаква роднинска линия беше дошъл, чул, че се занимавам с музика, но не беше, не знаеше много. И тогава, когато дойде, той ми каза, имам една песен за теб. Имам една песен, която съм написал, ако искаш, мога да ти я подаря. Така каза. И аз бях много, как да кажа, изненадан. Веднага го помолих да ми я изсвири. И веднага се видях като изпълнител на тази песен. И малко по-късно можем да я направим. Да, на живо. Да. А не е, значи, тази Все към теб море, да, която ще слушаме след малко? Да, не, тази Все към теб я направихме преди 2 години с така група приятели. Крис, моя милост и още 2-3 души с Митко Атанасов и с Мария Борисова. И беше една така весела морска, предморска песен, която надявам се да така да се хареса на слушателя. Беше за един фестивал, който не можа да спечели там. Да, не успяхме да стигнем далече. Но... Кой не спечели? Песента или фестивала не спечели заради това, че песента не беше отличена? Това е спорно. Спорно. Спорно, да. Спорно, да. А с Ралица вие, Вълчане, от кога се познавате? Ами, официално от 14-15 години, когато се запознахме много странно на спирката на трамвай номер 5. Да. Една зима, люта, чакахме трамвай, и аз и тя, и бях с детето, то беше малко. И към това Ралица ли? Не е Ралица, май сигурно е Ралица. И понеже... И да не е попита. И да, викам, случайно да сте Ралица. И казвам, да. Случайно, да. И понеже сме от много години големи фенове на Тоника Севе, на фамилия Тоник, и въобще цялото съзвездие от съставите около тях. И си поговорихме така много интересно. Качихме се на трамвая. А не трябваше да се качваме. Дори попътувахме няколко спирки повече. Сина ми, който беше малък, 3-4 годишен, изпя специално на Ралица и на песен, когато тя беше поразена в трамвая. Трамвая нямаше никой, бяхме само ние, си пеехме. И така стана. И от тогава? От тогава не, след това се загубихме. После Ралица беше направи някаква песни. Да, песни. Тя имаше някакъв запис с една песен, която и трябваше бас
за бек-вокал или нещо такова беше? Друго ми направи впечатление, ама не сме говорили по този въпрос, че той ми прати песни да ги чуя, аз малко и нямах време, после ги чух, после си писахме във Фейсбук, значи модерно. И на мене ми направи впечатление, че той е... защото аз не можех да си спомня оня случай. Впоследствие си спомних какво беше, но направи впечатление, че е интелигентен и че се контактува добре. После му чух гласа, къде по телефон, може би, сме говорили, и ми направи впечатление, че има характерен тембър. И после пък ми трябваше да се пее така ниска партия в една песен, да го извиках в едно студио и я записахме. И така открихме така, че сме сродни души. Иначе за първи път бяхме заедно преди... Тримата ли? Да, преди 3-4 години, може би. Да, в Етрополе. Ама Крис... Малко преди това. Сигурно помниш, ти всичко помниш, че ние с тебе се запознахме на един формат Байландо. О, това беше много интересен. Да, там партнирахме там с различни фактици. Там ми беше бек вокали. С Драго и с Милица. Не, Милица беше ли? Не си спомням. Милица беше, но беше. Тя пя с друг човек. Ти тя пя с Драго. Аз пях с Драго, а ти пя с някакъв. Аз пях с Дидо от D2. D2 и с едно друго момиче. Mm-hmm. И така бяхме един много разделен клас пък тогава. Да, от тогава се познаваме с Крис. А аз те бях гледала, Крис, по телевизията преди това. И аз така. Така че те познавах. А Кристиян е почетен гражданин на Етрополе, така ли? Най-младия. На колко години стана? Всъщност да. Ами вече минаха 6 години от тогава. Тогава интересното беше, че аз по принцип съм роден в Етрополе. Гостувах на едно събитие в Правец. Там ми дадоха почетния знак на Правец. И само 2 седмици по-късно получих и на Етрополе и беше съвсем, нали, съвсем логично това, защото те се почувстваха по някакъв начин задължени, като, след като правят се близко до Етрополе съвсем и по-малко градче. Има такава една неписана конкуренция между двата града и така изведнъж правят първи ми връчка. Както е, в кръга на шегата, но аз много се радвам за тези оценки, защото за да бъдеш почетен по такъв начин, трябва да си оставил нещо за себе си. Аз на тази възраст, която бях, едва успявах тогава да се опозная сам себе си и да се открием. Много ми беше трудно в тази възраст. Даже тя спомена и Ралица това, този период 2010-та, когато участвах много в телевизията. И всъщност големият ми проблем тогава беше, че не можех да... не знаех точно как да се държа пред публика, но това е голямото предизвикателство. Когато изведнъж се озоваваш пред голяма аудитория, ти разбираш колко голяма отговорност е това, което казваш. И всяка дума да има тежест, всяка дума да има смисъл. И така, всъщност, аз се научих да говоря пред публика. Имах един период от 4-5 години, в който почти не се изявявах. И този период беше много така, между 17-та и 21-та година. Много неща се осъзнаха в този период. Много, много рязка промяна някакси преживях и с много интересни хора се запознах. И сега вече чувствам себе си по-подготвен. Крис, това колкото може да се научи, толкова и не може да се научи. Очевидно е, че си идва ти речта. Сладкодумен си ти. При мен проблема е, че тъй като съм човек с увреждания, аз имам костно заболяване от рождение и също така съм напълно незрящ, което може и да има от общо двете, но така или иначе са и двете ме спохождат от ранна възраст. И тези неща променят начина, по който хората в медийното пространство проявяват отношение. Тоест, понякога се случвало в името на рейтинга да търсят атрактивността и сензационността в моята поява. Това за мен до някакво време беше проблем. Сега не е проблем, защото вече и аз знам как да използвам медиите, така че когато отида някъде да кажа своите неща,
и да представя своето творчество, да представя това, което аз правя, това, което аз разбирам, и хората, в крайна сметка, които са интелигентни, ще разберат къде е границата между това, което съм аз и това, което иска медията да произведе като отношение към мен, като представа за мен. Кристиян Григоров, Ралица и Вълчан са наши гости. Ние да слушаме музика, предлагам аз. Решихме "Все към теб море" да звучи. Така ли? Или нещо искате да изпълните на живо? Защото имаме и китара. Да, китара да. От 87-ма година, разбрах. Да. Първата подарък от баба и дядо. Да. На Вълчан. Концертната ми китара скъсах струна точно преди да дойда. И взех най-първата си китара, която е една хубава кремона от 87-ма година. И мисля, че има така приличен звук. Надявам се да не изпускат много ключовете, но ще настроим в движение. Да чуем "Все към теб море". "Все към теб море", група Полифоника. Кой ще ни каже думи, Кристиян, и ти ли, за тази песен? Музиката и аранжимента са правени от нас и от Димитър Атанасов. Текста е на Бистрия Александрова, моята кръстница. Група Полифоника, "Все към теб море". Гости в студиото трима души: Кристиян Григоров, Ралица Ангелова и Вълчан Вълчанов. Вълчан е вече с китара. Да. Тази първа китара, на която се надяваме, какво беше ключовете, да не... Да издържат до края на песента поне. След това ще ги понавя. Възможно ли е да те предадат в такъв неподходящ момент? Не. И да стане. Мисля, че ще продължа с по-малко струни. Вълчан, който е самоук художник, щях да кажа, но то пеенето си е вид рисуване. Да.
Някога, нали, артист и художник горе-долу са били синоними, така че... Еми, да, частично така самолук. А Кристиан? Ами има голям дебат във връзка с това, кой е по-големия професионалист, този, който се е готвил в академиите и консерваториите, или този, който се е готвил докато представя нещата пред хора, защото има хора, които са минали през висше образование и така нататък, но нямат много изяви, нямат много отработка, нямат практиката. Имат теорията в главата си. Могат да ти кажат кога е синкоп, кога е свинг, кога какво става. Обаче въпросът е и в практиката. Аз нямам музикално образование извън някакви уроци, които съм получавал като дете от Виолета Цолова, която 99-та година дойде заедно със своя съпруг Горан Йекнич. Тя тогава беше Виолета Йекнич. Горан Йекнич е човек, музикант, работил в оркестра на Сръбската радио и телевизия. 20 години там като акордионист. И избяга в края на 90-те години от напреженията в Сърбия и войната. И дойдоха в Етрополе и създадоха двамата школа, музикална школа, която нарекоха Работилница таланти, с една основна група деца, подбраха деца от целия регион. Вокална група Кабърчета се казваше. Кабърчета. Много приятно, да. И аз и още... Всъщност ние, идеята за тази школа им дойде, когато бяхме на гости от тях, заедно с още 2-3 приятелски семейства с техните деца. Всички ние пеехме като деца, аз бях на 5, те също бяха на 7, 8, 10 години. Ние бяхме ядрото на тази Работилница таланти и продължение на 10-12 години изнасяхме концерти в Етрополе всяка година, летен и зимен. Концерти имахме, много трудно беше, много трудно се намираше съпровод, инструментали в тези години. Подготовката беше възпрепятствана от всякакви читалищни проблеми, включително аз като бях количка, нали, на втория етаж в читалище няма достъпност и трябваше по стълби да ме носят и така нататък. И сме преживели какво ли не, но това беше голяма школа за мен, защото ми предостави възможност да пея пред над 600 човека два пъти в годината. И 2004 година за първи път в живота ми и не за последен публиката ми стана на крака тогава. Аз не го знаех до последно. Чувах бисовете, но понеже аз закривах концерт, мислех, че са за целия концерт. Нали? Се оказва се, че после ми разказаха какво се е случило и как публиката емоционално се така повлияло от моето изпълнение. И тогава всъщност осъзнах колко много голямо влияние има музиката върху хората. И как може всичко да се каже с нея, как всяко послание може да се предаде, да се... Когато се докоснеш до ума е едно, но когато се докоснеш до чувствата е нещо съвсем друго и хората го оценяват. Ралиса, вие какво бихте казала по първата част? Аз така го слушам, Крис. Да, също. тя има много практика, така аз, че... Аз, да, имам практика. Ами, той започна от това, че дали има значение образованието. Образованието има значение, но не винаги. Просто зависи от това, което има човек като заложба. И другото е му е начина на мислене. Какво ще направи с това, което той притежава, което му е дадено отгоре, дали ще го развие, дали ще отиде в правилната посока. Просто това е начин на мислене. Има много талантливи хора, които си стоят в къщи и нямат, може би, смелостта да излязат на бял свят. И затова много често при музикантите се чува, ама аз мога да изпея еди коя си песен по-хубаво от еди коя си певица, нали? Ама тя еди какво си. Просто начинът на мислене е различен. Певицата е излязла на бял свят, имала е смелостта. Дали само това е достойно да се оцени? Ами да, разбира иначе, се. Иначе по отношение на това, аз много пъти съм го казвал, че във всички жанрове на музиката
хората, които са ставали най-големите легенди, са започвали музикалния си път без образование. Като почнеш от Елвис и Deep Purple в рока, Мадона, която се е учила в движение, нали? Стиви Уондър, който също по-нататък получава такова образование. И въобще... Всичко е много относително. Много относително е, да, наистина. Вълчан ще свири и ще пее. Коя песен? Да, ще започна с една песен. Много любима моя песен. Sous le ciel de Paris. Която от, може би, над 60-70 години се пее. От кой ли не? Който има смелост. Да, да, който има смелост. И който няма смелост, пак е пее. Важно от сърце. Ив Монтан я пял. Едит Пиаф я пял. Наскоро Зас я изпя. Сега я ще си пробвам въобще. Много красива песен. От, така, може би, най-красивите френски песни. И като мелодия, и като аранжимент, и като съдържание на, на текста. Естествено, песен за любовта, макар и метафорично така изразена, между небето над Париж и самия Париж. Така, доста, доста закачлива. Но наистина много трогателно, особено към края. Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent des amours. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Sous le pont de Bercy, un philosophe assis, deux musiciens, quelques badauds, puis des gens par milliers. Ciel de Paris jusqu'au soir vont chanter l'hymne d'un peuple épris de sa vieille cité près de Notre-Dame. Parfois couvain d'homme, oui mais à Paname tout peut s'arranger. Quelques rayons d'un ciel d'été, l'accordéon de marinier, l'espoir fleurit au ciel de Paris. Quand elle lui sourit, il met son habit bleu. Sur Paris, c'est qu'il est malheureux. Quand il est trop jaloux de ses millions d'amants, il fait gronder sur nous son tonnerre éclatant. Mais le ciel de Paris n'est pas longtemps cruel. Se faire pardonner, il offre un arc-en-ciel. Много красиво изпълнение на живо студиото на Нощен хоризонт. Вълчан Вълчанов с китара от 87-ма, подарък от баба и дядо. Ключовете издържаха. Ралица, която припяваше с припяваха. Толкова красиво беше, да, това като едни цветни кърпи наметнати отгоре. Аз тази песен скоро научих, че е песен. Аз се познавам като един прекрасен френски валс, обаче той има по-сложни ходове. Тук ме... Те имени преходи минорно, мажорно. Мажорни и такива работи. Много, много е красиво. Да, просто много, прекрасно. Наистина, Кристияне, хареса ли ти?
Много, да. Аз и харесвам език. Малко след като се запознахме с Вълчан, аз го попитах дали би желал и той пък се съгласи да те учи, да на, френски. Учи на френски. И беше много, много приятно. С него не се усещаше как се учи език. И ти какво? Но, до къде сте стигнали? Ами стигнахме до година и нещо. Се занимавахме с това. Стигнахме до там, че той беше твърде зет. Не, че не е искал. Беше много пълна програмата и не можеше да се продължи това нещо, но аз това, което най-много ни затрудни, беше, че нямаше такъв софтуер компютърен, който адекватно да изговаря френския език, защото работата ми с компютър и начина ми да се науча на повече френски сам, единствено може да се осъществи с благодарение на такава програма, която да озвучава това, което правя, както имам на български език такава програма. И това беше проблема, че не можахме да намерим. Другото, което е проблем също, че литературата на френски, която е за незрящи, е на Брайлова азбука и в България не се намира. Намерих само един речник на френските думи, френско-български речник, който обаче не ми върши работа сам за себе си. Направи ни впечатление, че не е разработвана методика за незрящи хора да учат френски, mm-hmm. което пък няма да ни откаже ние да опитаме след време да направим такава методика, защото има желаещи. Кристиян Григоров, Ралица Ангелова и Вълчан Вълчанов са гости на предаването. По текст на Яворов, по стихотворение на Яворов, тримата ли ще пеете? Ами, сега ще направим по-скоро едно дуетче. Песента, която дойде в моя дом първо. Да, всъщност това беше първата песен, която направихме с него. Съвсем кратка песен. С така доста емоция съм вложил, като съм я писал тази песен. Аз много, много давно я писал. Музиката, да. А текста? Текста е по Яворов. Mm-hmm. Музиката съм я писал още в гимназиалните си години. И така и не бях я записал. Обаче, ето, така излезе този момент запознан с Крис. Предложихме, той я хареса. И мисля, че така стана интересна песничка. Сега само едно уточнение. Всъщност тази песен е правена за един водещ глас с още 5-6 бек вокала. Така че може би сега леко по-сно ще звучи. Надявам. Както повечето ти песни. Да. Но надявам се на два гласа да излезе. Да си ти да човека още. Аз ще прескачам от глас на глас, за да добиете някаква представа. И аз така. Малко само да я настроя. Мечтателен шепот пристъпва едва. Предчувствия смътни за скърби и радост в гърдите ми ронят невнятни слова. Зефири отбуят вълшебна съблазън, целува я месец по тъжно лице. Надежди въздържни и тайна боязън отново вълнуват безсънно сърце, безсънно сърце. И сянка припада край сянката в жажда, преплитат се честна по златни листа. Мечта на мечтата се нежно обажда, посреща мечтата, посреща мечтата, позната мечта, мечта.
красиво. Благодаря. Много кратичко. Хубаво пеете, да. И никак не постно. Кой каза думата постно? Още 4 гласа и за това. Още 4 гласа. Да. Да. Вие имате записано ли? Има е записано. Да. Ние винаги се подценяваме, за да може когато... Да, да. Да се зарадваме на това, което сме направили сега. Ралица Ангелова, Кристиян Григоров и Вълчан Вълчанов са гости на Нощен хоризонт. Има 4 минути до новините в един, в които какво да звучи като може музика, да пуснем запис една, или... Една тено дуетче, което направихме скоро. На живо ли? Не, на запис. Имаме ли възможност да пуснем? Да, коя песен нарешихме? Добре. Един дует, който направих с една певица франкофонка. Казва се Алис Инджиян. С много красив глас и тембър. Да, чим все пак, за да не отнемем от времето. Да. Съвсем наскоро направихме. По мои стихове и стихове на една френска поетеса Доминик Монжевар. Мисля, че също стана така. Интересно, латино, леко, шансон, латино, шансон. Латино, шансон, какъв жанр. Хайде да чуем. Слушате Нощен хоризонт. Хоризонт.
една музикална кутия. Имаше едно време и сега има такива музикални кутии или пък такива латерни, мънички латерни, да, като навиваш. Ето такива светли звуци, като искрици, да, звездни. В ефира на Нощен хоризонт Ралица Ангелова, наша гостенка, заедно с Кристиян Григоров, с Вълчан Вълчанов и още един гост имаме в студиото, Кристиян Петров. Здравейте! Който не пуши, не пие кафе и е на 17, само 17. На 17, затова не пуши и не пие кафе. А тази песен, която слушахме, той ще ни я представи. Песента «Ранобудна душа» се казва, по музика на Вълчан Вълчанов, текст на Калина Мичева-Пейчева, аранжиментът е мое дело и свирването също е мое дело. Вокалният аранжимент е също на композитора, да, цяла, инструменталният аранжимент е мой. Да, цял състав от певци тук участваме, някъде 5-6 души, с много ентусиазъм от когато я записвахме. Тук Вълчан му се е развихрила фантазията вокално. Да, чува гласове разни. Да, гласове чува. Разногласна душа. Да, разногласна душа. Пък на Кристиян пък му се развихри фантазията в инструментален план. На Кристиян Петров. На Кристиян Петров. Да, това е моя син. Да, той се занимава с свирене на различни инструменти. Да го похваля, нали, ми е син. Да, свири на няколко инструмента. Прави записи. Това е негово дело. Той си е записал, той си е свирил лично, смесил и всичко си е направил. Така че общото дело на мен е така, много ми харесва. Беше истинско удоволствие да работя с толкова хора. Ралица, която е израснала в семейство на музиканти. На музиканти, да. А Кристиян... И той очевидно от дете, от невръстна така възраст. Не, той до 10 годишна възраст не проявяваше интерес. 9-10 годишна възраст не проявявах никакъв интерес. Интерес ми към музиката се запали последния начин. Като бях трети четвърти клас, пях в училищния хор. И ни заведоха в музикалното училище и аз като чувах хармониите на пианото, как свири, някакво чувство ме обзе и оттам се почна всичко. Почнах да свиря на акордеон. Баба ми, понеже учителка по акордеон била, и тя почна да ме учи. Някой момиче си видял в филма. Акордеонистката, как се казва? Направо, как се казва? Да поздравиш се. След това се записах на пиано и така. И след това се развих с още инструменти. Почнах да се занимавам. Колко е хубаво и важно това така. Така, което носи до вълните. Да. Аз поканих и Ралица, и Вълчан, и моя съименник Кристиян на един концерт, който направих. Всъщност Вълчан е бил и на предишния, тъй като аз правя ни ежегодни концерти в Етрополена, които каня хора, които уважавам като музиканти, като колеги, като приятели. Криси приятели е на слова и 2009 година беше първият такъв концерт. После 2013 само Вълчан беше, 2014 бяха и Ралица. И Крис, и Ралица там. Изпяхме една песен «Целувка на пролет». Да. Пак на Вълчан. Вие казахте, че накрая ще оставим. Да, оставаме, да, за десерт накрая. За нощен десерт. Като каза нощен влак, предстои да слушаме. Предстои, да. Нощен влак. Една любима моя песен. Да, любима песен. Ще пее? Ще изпееме с Ралица, с Крис. И... Тя е по музика на Тончо Русев. Много хубава песен от репертуара на Тони Касеве. Аз не съм е пяла от... Да не казвам колко има няма 20-30 години, но когато се съберем заедно, освен нея, ние си пеем и много други песни, но сега ще се опитаме да я изпеем. Да. Трябва да успеем, де? Аз ще се постарая. По-смело, по-смело. По-смело, да. Тръгва нощния влак към разделение.
слагаш ръка, странно бяла. Стапя нощният мрак, тихия вик, тихия вик, защо очумял коловоз и раздяла. Този тъмен вагон, бял прозорец, само ти ли си тук, няма хора. Само теб виждам аз, твоите очи, дихата им вина, отшумял коловоз и раздяла. Този влак е така уморен и не иска, не иска да тръгне. Натежал от тъга, но семафор зелен вика ме в друга посока. Този тъмен вагон, бял прозорец, само ти ли си тук, няма хора. Само теб виждам аз, твоите очи, тихата им вина, отшумял коловоз и раздяла. Този влак е така уморен и не иска, не иска да тръгне. Натежал, натежал от тъга, но семафор зелен викаме в друга посока. Толкова красива, че много кратка ми се видя тази песен. Тя е толкова кратка. Като че ли да я изпеете още веднъж. Добре, да имаме и тогава. Аз когато слушам тази песен в къщи, много кратка ми се стори. Много е кратка, наистина, да. Може би това е целта. Още повече да, да желате тази песен, нали, да въртите постоянно. Да. Нали, това е била, да, традицията почта, докато не се размали да се върти и да има 10 песни от. Да. Предаването е Нощен хоризонт. Телефоните ни са 02-93-36-743 и 02-963-15-65. Линиите са отворени. Имаме 4 гости вече в студиото. Тук виж сме станали и още повече след някоя друга минута. С нас са Кристиян Григоров, Кристиян Петров, Ралица Ангелова и Вълчан Вълчанов. Казахме за телефоните. Една песен на запис, Очакване. Да. Сега, това е една особена песен, която е по стихове на моя приятел Добри Григоров, се казва, и е по моя музика и аранжимент и в изпълнение на един квартет мои приятели от Хора на Света Неделя, мъжкия хор. Ти пееш ли още там в хора? В момента не. Пял съм дълги години с прекъсвания, от време на време пак се появявам. В момента не. Но като цяло, това са мои приятели, с които записах тази песен. Част от тях пеят и в Националната опера, в музикалния театър, по други места, в Йоан Кокозел. Всъщност, на припева пее диригента на Йоан Кокозел, Кристиян Попов. Така че много така еклектична формация. Да чакаш някой да се върне, писмо да чакаш, телефонен звън, на твоята врата да се почука, някой да те чака вън. А-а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 -
очакване. Живота преминава. Да бъдеш забелязан или оценен. Да те погледне някой в очите. Чакаш, губиш ценно време. Години в чакане си пробила. Животът минал е без тебе. За миг си вече, вече, вече очакваш нещо да се случи. Стоиш самотен и смутен. Но ти надежда не купиш. Надяваш се на щастие някой те. Губиш ценно време. Години в чакане си пропила. Животът минал е без тебе. За миг си вече, вече такива почти вълчи песни. Да, с най- много вой. Вълчан, Вълчанов, Ралица, Ангелова, Кристиян Григоров и Кристиян Петров, който е седнал пък на пианото. Сега ще има нещо. Да, ти искаш нещо. Не, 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 просто да добавя, че тази песен с така леко меланхолично звучене предната. Нали? Църковен... Църковен свинг, да, нов жанр. Въведохме. А сега ще изпеваме, ще изпълниме почти импровизирано, понеже се оказа, че тук има пиано. Една също любима вечна песен на Ралица с Тони Ксеве, която също така ще дръзнем да изпълниме в този така да, приятелски импровизиран състав. Да. Надявам се да се получи така прилично. Да. Плюс това ще изпълним малко в руски стил. Да.
има люлякови нощи, невиждащи очи, притулен час. Още има люлякови нощи, безумия от закъснял страст. Минути непонятни и крила, жестове, слова, които те спасяват без остатък от вечната, от вечната мълва. Още има люлякови нощи, невиждащи очи, притулен час. Закъснял страст. И ето я пределната оплата, един акорд от сложен после слов, и доловили той звук сърцата, умират разрушени от любов. Ралица Ангелова, Вълчан Вълчанов, Кристиян Григоров и Кристиян Петров на пианото и Камен Жеков на пулта. Добре ли се получи? Звукорежисера доволен ли е? Доволен е в едно студио, което е, да, говорно студио, не е предвидено за музикални изяви. Малко да. Да. От сърце. Вълчан, напомням да каже нещо за шансоните и за... А, да. Една песничка да пуснем, понеже... Коя? Тази... Грейс Кели? Да, сега, понеже аз, нали, занимавам с преподаване на френски език в Софийския университет, както и в Френския институт, където освен, че изучаваме френски език, имаме едно такова ателие за изучаване на френски шансони. Ма това е място точно за Кристиян там, за Кристиян Григоров. Да. Така, макар че не най-лесно се учи език. Аз съм била... Да, тя ни гостува. Вълчан, на покани... Толкова хубави песни се пяха, които всичките ги, аз ги познавам, но съм ги забравила. Просто неописуемо удоволствие. Да. Страхотно беше. Предимно френска класика, но и френски съвременни песнички. Сега, всички, те са така, повечето са жени, са хора с непрофесионално така отношение към музиката, но много-много големи любители на френски език и френската песен, като дават цялата си душа да пеят на френски език. И така, освен че изучаваме френски песни, правиме от време на време запечелизаме в едно студио и това, което така най-добре ни се е получило или желаем да запишеме, го записваме. Обикновено така правиме пак така на няколко гласа, естествено, за да имаме повече цвят и душевна пълнота и хармония. Така го говори Вълчан, все едно, че сега ще клекне, ще взема два крамъка и ще накладе огън. Да. Ами, то си цяло същено действие за мен това. За мен музиката е голяма страст, пък хармоните и полифоните вече... Това е... Друго измерение. И сега ще слушаме тази песен. Грейс Кели, което всъщност това не е класически шансон. Това е песен, френският вариант с малко английски текст на един френско-американски, ливански певец Мика. Тя е много сложна песен, обаче така моите курсисти се навиха с удоволствие, много им хареса песента. Тя е много така сложно лежерна, но и същевременно много заразителна. Ритмична, мелодична и така непретенциозно направихме от сърце. Надявам се да се получи. Ей, кожа,
pas il revient tout fait fier quand je serai comme ça le loup perdait qui le loup gagné le tout les deux à la fois on a des vieux chemins de jeu des garçons dis-moi si je sais que là pour que tu m'aimes pas pour que tu m'aimes pas sans me coller des blâmes je prends mes poses de grâce que lui mais pour toi ça ne suffit pas alors je chante pas comme Freddy. C'est ton idéal, mais que faut-il encore? Pour que tu m'aimes bien, pour que tu m'aimes bien, comme je te m'attends. Comment ton charme, comment ton charme, comment ton fait, je me dis, de changer d'âme, de changer d'âme, de pas chercher à ses noyaux. Pourquoi tu m'aimes pas, pourquoi tu m'aimes pas, pourquoi tu ne t'aimes pas, toi? Je me fais de petit, je fais ta bisque et tu repars tout chez moi. Je prends des poses de grâce qu'elle même pour ça ne suffit pas. Alors je chante un peu comme Freddy, mais que faut-il que je sois, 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 sois. C'est que les autres avec qui je sois pour toi. I could be brown, I could be blue, I could be the violet sky, I could be handsome, I could be purple, I could be anything you like. Gotta be green, gotta be mean, gotta be everything more. Why don't you like me? Why don't you like me? Walk out the door. Предаването е Нощен хоризонт. Тази песен, която за финал Вълчан нещо ще да допълни. Да, да, да. Позволих си да допълня финала на песента на Мика с мой финал. Надявам се Мика да не ми се сърди. Случайно, по някакъв начин, разбере, някога, да. някога ден. Да, да. Нещо в стил Битълс, така. Надявам се. Май, като че ли Битълс ни е възпитал всички да слушаме музика? О, да, о, да. Битъл си Тони Касеве, просто... Не, че Ралица в момента е до мен. Съм много по-голям от Пол Маккартни. Да, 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 да. Колкото и да звучи като клише, аз наистина съм излезнал и с Битълс, и с Тони Касеве, и с Штурците, и за мен това е най-великата класика, която няма как да пропускаме. Това е, ние сме свързани... Неразделен клас. Музика. Тук е един неразделен клас. Да. 02-93-36-743-02-963-15-65 са телефоните на предаването. Линиите са отворени. Наши гости са Ралица Ангелова, Кристиян Григоров, Кристиян Петров е тук седнал на пианото, Вълчан Вълчанов. Вълчан, който преди колко? 2016 година, 30 септември или тази дата нещо говори ли? Да, тогава си защитих прословутата дисертация. Прословута, защото много дълго време я писах. Много дълго време по-скоро не си сядал да я... Не беше ли по-вярно това? Ами, труден беше процес още взето на написане, но като цяло беше
така плодотворна работа. Спомням си, аз Вълчан изчезна от Фейсбук, предупреди тържествено официално, че няма да се вясва. По някое време тихомълком се появяваше. Да, появих се. Да, ами, общо дето, това беше доста интересна. Тоест, темата, аз сам си избрах, писах за суетата в мислите на Блез Паскал и с понятията, свързани с тази суета. И защитих доктората си в Богословския факултет на Софийския университет. И предстои да излезе като книжна дело? Предстои, надявам се, да излезе като книга, като мисля, че така би трябвало да в рамките на 2-3 месеца да се появи. А защо за суетата? Ами, т.е. всъщност суетата е основната тема. Покрай суетата и темата за скуката и за развлечението. Общо взето, аз Паскал от много давна го чета, го харесвам като автор. Много ми е любим, просто защото има страхотни размишления, за които са изчистени от всякаква езикова помпозност, излишества и така интелектуално маниерниче. Освен това ми е така близък по светоусещане. По философско-религиозно светоусещане и за това. Позволих си да пиша по една тема, която не е чак толкова засягана не само в България, но и в Франция. И надявам се да се е получило един така едно добро научно изследване, което... Какво добро? По все още мнение, аз тук имам на журито, то такова високо поставено жури, е блестящо е била и защитата, а и самият труд. Някъде беше казано, че далеч, а ето трудът наистина е уникален, няма друго подобно цялостно изследване на понятието за суета в мисли на, от Блез Паскал. Ценна и добре аргументирана е и тезата на автора за апологетичния замисъл на съчинението, безусловно достоинство на труда и неговата интердисциплинарност, включваща елементи от богословие, философия, история, френска и класическа филология. Текстът далеч надхвърля изискванията за един дисертационен труд. Определено мога да твърдя, че той е сред най-качествените разработени в нашия университет, казва професор доктор Иван Христов, председател на научното жури. Да, ми... Аз много се зарадвах и тогава и сега да чуя пак тези думи. Общо след това аз работих с много хора. С много хора се консултирах, допитвах се. Много хора ми помагаха от академичните среди, от факултета, в който работя, от ФКНФ, френска филология, от Богословския факултет, много научен, който е доцент Пенков, както и много-много други колеги, не мога всички да ги цитирам. Но като цяло Паскал е много така творчеството му и то, главно аз става дума тук за мислите, върху които се бях съсредоточил, са толкова съдържателни, че всяко едно изречение е причистено и толкова е премислено, че само по себе си е мъдрост, житейска, духовна мъдрост, която може да се размишлява с часове и с дни. И когато аз опитах да направя някакво така структуриране на тези понятия, установих, че има какво да кажа. Надявам се нещо полезно, което да има и научен принос. И се радвам, че наистина академичните среди успяха да оценят този труд. 02-93-36-743, 02-963-15-65. Ралица, да сложите слушалки на главата си, за да чуем кой ни звъни. Ало? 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 Чуваме ли се? Да, връзката се разпадна. Тихо беше и прекъсната. Нищо. Може слушатели и слушателите, всъщност бяха двама слушатели, които чакаха отново да ни звъннат. 02-93-36-743-02-963-15-65. Вълчане, дали ще ти трябва тази китара, ако те помолим да не изпееш нещо на черковно-славянски или нещо... Ами, да, ще ми трябва да си държа Исус с нея на една струна. Понеже такава е традицията, то е неисточно пеене. Бих искал да изпея от
че наш глас пети, което е доста популярно в църковно-певческите среди. Има го и в хармонизиран вариант, но за сега ще се ограничам на един глас да го изпея. Отче наш, иже си на небесе, да святиться имя Твое, да прийде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хлеб наш насушнім даже нам днес, і остави нам довги наша, якоже і ми оставляем должником нашим. І не введи нас во искушение, но избави нас от лукаво. Какъв чуден музикален инструмент е човешкият глас. Аз си спомних, че тъкмо този текст съм анализирал в част на изпита си по старобългарски език. Тъй като аз с българска филология завърших съвсем скоро. И дори докато се занимавах с текста, беше... Той е същия текст, на който се пее сега. То оригиналният текст на старобългарски като интерпретация. Това е уникален език за света и за Европа. И наистина боговдъхновен език. Има много съдържание в него. И не случайно след българската филология записах магистърска програма за подготовка на учители по български език и литература, за да мога да преподавам този език в средните училища и да мога да, как да кажа, да предам моите любов към езика на учениците. И имах много интересна практика. И вярвам, че мога да правя това. През музиката и през словото всичко може да се каже. Казва Кристиян Григоров. Един слушател по телефона. Ало? Да. Да. Госпожо Кармен, благодаря на вас и на вашите гости за интелигентния разговор, за хубавите чувства, мисли, песни, всичко това, което вие правите, не само тази вечер, а винаги. Предпочитам вашите предавания, без да обиждам вашите колеги, но за мен вашето предаване е най-интелигентно. Вие го доказахте и тази вечер. Чудесни сте. Пожелавам здраве на вашите гости, които познавам и от екрана, и лица. Крис, мисля, че е този Крис, който преди години спечели, мисля, таланта на България. България търси талант в това шоу. На преподавателя, но изобщо нямам думи, с които да изкажа моето възхищение, вълнение и това, че ме накарахте да бъда щастлива и горда, че съм и българка и имаме такива умни хора, с които трябва да се гордеем наистина. Благодаря ви. И ние ви благодарим. Благодарим и ние.
за обаждането 02-93-36-743 и 02-963-15-65. Времето напредва. Малко минути има още. Ако някой иска да се свърже с нас, сега е момента. Аз от толкова много записки, кое беше, което щяхме да... Сестра Лица и Крис, да спеем на живо още една песничка. Целувката на пролет. Целувката на пролет, да. Която е всъщност това е първата ми песен, която направих за Радица. И само искам да накратичко да кажа, когато влязахме в студиото да запишем и Радица запя, всъщност стана нещо много странно. Тя, в момента, в който запя, еднъж грейна нещо пред мен, буквално грейна, като някаква... като някакво озарение, духовно, не толкова светлино озарение. Викам, Боже, не е възможно. Ама толкова красиво, толкова изненадващо. И това няма да го забравя това нещо. Това бяха секунди. Секунди. Да, аз, Вълчане, много ти благодаря, че имаш толкова изискан вкус. Стараеш се. Да, наистина песента стана хубава много. Така е, между църковното и съвсем не съвсем църковните Битлз. А, напротив. Значи и Битлз, и Бич Бойс, и Тони Касеве. Обединяващото ги е всъщност многогласието, което си е... това си виж порядък. Това си е метафизика, това си е метамузика. Така че аз поне съм на мнение, че са много, много сродни състави. Да направим сега целувка на пролет. Целувка на пролет с Радица и Крис, като за съжаление соло китарата няма много да изфират, понеже записа беше изфиран от Ники Томов, един блестящ китарист. И този път аз така леко ще штрихирам. Що да е? Разпуснах косите, облякох се в синьо и скъпах се с дъжд и хукнах да гоня мечтите. Студените нощи и мрачните дни далече останаха вече. Не дей се мръщи, усмихнат тръгни ти надалече. Повярвай отново, повярвай сега, влетежа
Ралица Ангелова, Кристиян Григоров, Вълчан Вълчанов и Кристиян Петров на пианото. И той така се промъкна лекичко и си се вписа по там в... Нали? Един съвсем кратък текст тук се сетих, че имам на страницата си във Фейсбук. И сега мъничко. Обиколих градината и не се надявах вече, сега неочаквано Изабела идва сама по алеята, която е почти оголяла. Спирам се, тя идва насреща, тънка и лека и елегантна. И с нея изведнъж се връща целият ми копнеж, небето и собствената ми кръв. Не мога да говоря, зная от верник е, че е здрава. Часенките са разпръснати и сам чувствам това, тя изведнъж е тук, но по-иначе отколкото някога сега е, тя цялата е тук. Нищо от болестта и вече не стои между нас, любовта блика свободно от моите ръце и очи и някакво замайване се изкачва по кръвоносните ми съдове към мозъка, като безшумна вихрушка тя ме поглежда. Изабела, казвам аз, и така нататък. Това беше в чест на Кристиян Григоров, който някъде прочетох, че не обича Ремарк, че не го разбира. Обаче как би искал някой да му чете? Не задължително Ремарк, но понеже за Ремарк се сетих... О, Ремарк, въпреки всичко, е много добър автор. Той избава това въпреки от... кое? От кое беше? От Черния обелиск. Обелиск, да. Само, че той имал Изабела и в други книги като героиня. Аз много обичам книгите и, за съжаление, набравил азбука за незрящи. Има само около 2000 и няколко. В електронен вид има, може би, 10 000, но... многообразието на книги е милиони. Милиони различни неща. И аз винаги съм искал да имам достъп до всичко, за да мога да се информирам за това, което ме интересува. И така преди година и нещо обявих, че търся хора, които бих искал да ми четат. И имаше над 50 човека, които се обърнаха към мен и ми казаха, дори и без пари ще го направим за теб. Разбира се, аз винаги предлагах някакво заплащане, защото тъкмо тогава нямах асистент, нямаше кой да ми чете. Намирането на асистент е нещо много трудно. Сега, за щастие, две седмици има човек, който ми помага. Ангел, един ангел, да. Не, случайно има това. Да. Целият живот в София изисква такъв човек и е голямо щастие за мен, че се намери. Все пак, защото достъпа до всяка сграда, до всеки транспорт, моя активен живот в големия град изисква човек, който да е зад мен, да ме вози с количката, да преодолява всякакви препятствия. Наскоро асансьорите на метрото спряха да работят заради снега, тези външните, които са. Изобщо имаше много трудности, въпреки това ние преодоляваме тези трудности с воля, с желание, и с крайната цел да бъда равностоен на всички останали, които са ходещи. И щастлив съм, че всеки човек, който е заставал зад мен, ме е правил съпричастен и към много музика, и към много театър, и към много срещи с приятели, и много лекции в университета. Изобщо всичко това става възможно благодарение на асистента. И така, и когато пуснах тази покана към хората да ме подкрепят, много хора дадоха книги, прочетени от своите гласове, и успях да се подготвя за изпитите си, за завършване на висшето си образование и да прочета и за забавление нещо. Кристиян Григоров, Ралица Ангелова, Вълчан Вълчанов и Кристиян Петров бяха гости на Нощен хоризонт. Много ви благодаря за споделеното щастие. И ние благодаря. Аз лично благодаря на първо място на теб за поканата. Наистина, Кармен правеше на страхотно предаване. Много, как да го кажа, изискано и фино. Да, елегантно. Елегантно, да, това е думата, елегантно предаване. Да. По парижки. Точно елегантно. Това предаване вие го направихте, така че аз бях слушател. Да, благодаря много на Ралица, че също така прие поканата. Да, за мен беше удоволствие. На синя и Крис и на моя приятел Кристиян Григоров, с когото така вече музиката ние се разбираме просто почти
по телепатия, като стана дума за една песен, вече ориентирам се кой какъв глас да пее, кой кога да спре да почне. Така че мисля, че толкова години доста ползотворно успяваме да се разберем в музикално отношение. И за мен е голямо удоволствие и с двамата да работя и с тримата. Имаме и още приятели в така нашия приятелски кръг. Но следващия път, надявам се, може би повече хора. Ще ви предложа да завършим с една песен, която е по музика на Развигор Попов. Той я пише 90-те години, никой не се найма да я пее. Чак скоро преди няколко години племенницата им с Мими, там имат една племенница и Десислава я изпя. Аз се направих в друг аранжимент заедно с Димитър Атанасов на пианото. Знае ли някой, се казва тя, изпечели там конкурс в Хисари, конкурса на Мими Иванова, 15 лета, първа награда. Много съм щастлив, че работих и с тях. И с тази песен поздравявам Вълчан, Ралица, всички слушатели, екипът на Нощен хоризонт и всеки, който иска да се свърже с нас, сме отворени, за да разговаряме и да правим музика, литература и всичко останало. Много ви благодаря, че бяхте гости на предаването. Кристиян Григоров, Кристиян Петров, Ралица Ангелова, Вълчан Вълчанов и Ангел Арангелов е фамилията, нали? За това, че дойдохте заедно с Кристиян Григоров, благодаря. Благодарим и ние. Благодарим. Знае ли някой колко живее любовта? Кой ще ми каже къде е тя? Обич бездомна спря се пред моята врата, чака в мрака на нощта. С нея на прага среща се моята самота, времето бяга във вечността. Няма да мога вече да стигна любовта, много далече отлетя. Отлетя, бързо, бързо любовта, летя, аз не мога, ето спря, пак пред моята врата и остави въпрос и тревога. Знае ли някой живее любовта? Кой ще ми каже къде е тя? Обич бездомна спря се пред моята врата, чака в мрака на нощта. Отлетя, бързо, бързо любовта, далетя, спря, пак пред моята врата и остави въпрос и тревога. Отлетя, бързо, бързо любовта, далетя, аз не мога, ето спря, пред моята врата и остави въпрос и тревога, и остави въпрос и тревога.